Много от нас смятат спрейовете за нос за напълно безвредни помощници при настинка. Но знаете ли, че зад бързото облегчение може да се крие сериозен риск от психологическа и физическа зависимост? Днес ще разгледаме ксилометазолина, едно от най-разпространените лекарства без рецепта, и защо неговата злоупотреба може да доведе до състояние, наречено ринитис медикаментоса. Ксилометазолинът е лекарствено вещество от фамилията на имидазолиновите производни. Той действа като алфа-адренорецепторен агонист. Когато го впръскате в носа, ксилометазолинът директно стимулира рецепторите в кръвоносните съдове на лигавицата. Съдовете се свиват, отокът спада и вие отново можете да дишате свободно. Препаратът е изключително ефективен за краткотрайно облегчение при вирусни инфекции, синузит и алергичен ринит. Лекарите и фармацевтите са категорични. Ксилометазолинът трябва да се използва не повече от 3 до 5, максимум 7 дни. Ако надвишите този период, рискувате да влезете в порочен кръг. Тялото развива толерантност и лигавицата започва да набъбва веднага, щом действието на лекарството отмине. Това се нарича ребаунд ефект, което принуждава пациента да използва спрея все по-често и в по-големи дози. Ксилометазолинът дава бързо облегчение, но крие риск от физическа и психологическа зависимост. Злоупотребата с деконгестанти не е само физически проблем. Източниците посочват, че тя може да се превърне в поведенческа зависимост, подобна на пристрастяването към психоактивни вещества. Пациентите изграждат патологична психологическа връзка с лекарството, вярвайки, че без него не могат да се справят с стреса или ежедневието. При липса на препарата или опит за спиране могат да се появят тежки психиатрични симптоми – гняв, панически атаки, депресия и дори психоза. За да разберем сериозността, нека разгледаме реални случаи от медицинската практика. Случай 1. 29-годишен мъж, употребяващ спрей от 10 години. Когато остава без него, преживява епизоди на гняв и усещане за задушаване. Случай 2. 37-годишен мъж, който за 8 дни изразходва 12 флакона. След спирането му става параноичен и объркан, вярвайки, че колегите му искат да го отровят. Случай 3. 42-годишна жена след 8 години употреба съобщава за визуални халюцинации и панически страх от смърт при спиране на лекарството. Случай 4. Документирани са случаи на затворници, които загряват капките и вдишват изпаренията им, за да постигнат психоактивен ефект, което води до безсъние и тревожност. Важно е да спазвате дозата и да не използвате повече от 3 до 5 дни. Не спирайте рязко сами. Ако усетите зависимост, незабавно потърсете лекар. Справянето с проблема изисква медицинско лечение. За дългосрочно решение на проблема потърсете съвет от фармацевт или лекар.